Здравейте, казвам се Даниел Симов и съм управляващ партньор в Палети България ООД. Представляваното от мен дружество е специализирано в производството на палети и транспортни опаковки. Компанията е ситуирана в град Варна, като производствената дейност сме разгърнали в затворническо общежитие село Разделна и използваме труда на лишените от свобода лица по силата на сключен договор с фонд затворническо дело. Затрудненията във веригите на доставка, непрекъснатия недостиг на дървен материал и непрекъснатите колебания в цените на материала ни накараха да мислим различно и иновативно. Искахме да влагаме всички отпадъци и изрезки, както и стари палети, за да можем да компенсираме липсата на материал. Така решихме да въведем технологията за производство на пресовани дървени блокчета изцяло дървесен чипс, отпадъчни материали и дървесен прах. Това производство определяме като локална иновация, тъй като е първият проект, който ще бъде реализиран на територията на България. Всъщност, върху идеята работим от 3 години, като нямахме коража да я реализираме самостоятелно. Благодарение на финансирането на Innovation Norway, добихме коража и самочувствието да докараме проекта до край. Когато организация като Innovation Norway повярва в тебе и ти даде подкрепата на местната си структура, това е безценен актив. С реализацията на проект Reviving Residuals ще успеем да влагаме 30% по-малко естествен дървен материал, като за производство на 1 кубик дървени блокчета ще влагаме между 600 и 650 кг дървесни отпадъци и дървесен прах. Изключително сме горди от факта, че ще продължим да даваме възможност на лишените от свобода лица да се трудят и да имат по-лесна интеграция в социалния живот. Бих препоръчал на всички, които носят предприемачески дух и страст към бизнеса, да потърсят подкрепата на норвежкия финансов механизъм.